Радев бави връчването на мандат за кабинет. Редовен или нови избори ни чакат? Питаме Михаил Миков, бивш председател на 42-то Народно събрание и бивш лидер на БСП. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Как изглежда картината, господин Миков? Видяхте колко дни избираха председател на Народното събрание. Не се изпокараха и заради бюджета. Очевидно ще има една имитация на парламентарна дейност. И целта от цялата история е да не се поеме политическа отговорност. Голямата фрагментация не дава възможност за стабилно мнозинство. Всички го разбират. И победителите, и победените. И в цялата тази ситуация се правят всякакви маневри. В края на краищата това с бюджета можеше да стане, да мине днеска на първо четене някой закон, който е безспорен. Да тръгнат от безспорното и тогава да се карат по разни въпроси. Няма да внесем проекто бюджет, да се харчи една 12-та от този за 22-та година, вече актуализиране. В крайна сметка бюджетът е едно техническо решение. Големия въпрос е каква политика ще следва страната. Явно и в тези алтернативи, които спомена служебният финансов министър, става въпрос за различни подходи. Единият подход е с увеличаване на дефицита и подпомагане на най-ударените от кризисната ситуация, от инфлацията граждани. Другия подход е свиване на дефицита, спиране на заплатите. При такова доминиращо дясно мнозинство в парламента, очевидно е, че нищо добро няма да чака българските избиратели, които са на работна заплата, които са на пенсия. Няма как. Всички партии в мнозинството си се афишират като десни, макар че много-много не се хвалят с това. Така че това, което предстои през тези около 5 месеца, които почват 5 месеца и няколко дни зима, също ще се изпита от работещите, от пенсионерите, от семействата в България. И в цялата тази ситуация, като че ви няма разбиране да се диференцира подпомагането. Ето това, което беше споменато за електроенергията миналата седмица. То не се и прецизира на кого да се помогне. Това е основен въпрос, който поставяме толкова време и те не го решават. Всички казват, че има голяма несправедливост в страната. По всички въпроси. Но ето един въпрос, който е жизнено важен. Отоплението, разходите за електроенергия, която е жизнена необходимост. Е толкова и не могат да се намерят експерти и специалисти, които да изчислят на едно средностатистическо семейство с определени доходи и кои да попаднат. Някои говорят за около 500 000 български семейства. Така излезе едно проучване, помните, преди 6-7-8 месеца, точно да, това ставаше. Това е ясно. Те варират от 500 000 до 1 000 000, в зависимост от критериите, които се прилагат. България е свръхпроизводител на енергия и търгува с тая работа и взема пари. Тези пари са на всички ни. Имаме ли солидарност в обществото, респективно в политическите партии в парламента, да се каже, на тези хора ние ще помагаме, на другите с по-високите доходи няма да помагаме? Явно няма. Явно няма разбиране за тази обществена солидарност. Може пък и да не е политически удобно, особено ако си представим, че чукат избори януари месец. Неудобно е на тези с големите сметки, които имат и големи доходи. На тях е неудобно. Същото е положението с водата. Тайно и повека цяло лято ВИК-тата минават през Комисията за енергийно и водно регулиране и увеличават водата, ама така увеличават някъде към двойно се увеличават разходите за вода. Жизнена необходимост. Нито заплатите минималните, нито пенсиите въпреки увеличенията, нито другите доходи могат да компенсират тези увеличения, които зависят от държавата. Държавата е всеобщо благо, водата е всеобщо благо, собственост на всички. АЕЦ Козлодуй, лошите грозни топлоцентрали от съветски тип са собственост на всички. Само че печалбите от това и субсидирането са в зависимост от харченето. Колко повече разходи имаш за ток, толкова повече ще ти даде държавата. Същото е положението с бизнес. Знаете, че години наред десните политици в България пропагандираха как държавата не трябва да се меси. Сега всички, целият бизнес постоянно
плаче на прага на държавата. Искаме помощ за това, помощ за онова. Искаме удължаване на компенсациите. Удължаване на компенсациите, да, разумно е. Трябва да се прави, но да се знае кому. Защото когато ние подпомагаме чуждите... Да не и на калпак, нали? Когато подпомагаме едрите чужди инвеститори за бизнеса им с електроенергията, излиза, че българският гражданин, собственост на атомната и на топлоцентралите, плаща част от сметките, компенсациите на едрия чужд инвеститор и бизнес, който произвежда България и плаща български заплати. И като най-приказка, болен здрав носи. И после се чудят защо не излизат хората да гласуват. Защо трябва да гласуват по-специално? Какво ще се промени, когато тази дясна доминация, това дясно-либерално мислене не се променя? Сменят се персонажи, сменят се политически проекти, но не се променя философията на нещата. Трябва ли да има двойна тарифа, например за ток, за газ? Категорично. Трябва да има за вода, някаква защита. Защита на тези с най-низките доходи. И служебния кабинет се отказа от тази двойна тарифа, когато става въпрос за ток. Не знам защо са се отказали. Това е антисоциално. Това не е нормално поведение. Няма ли да има криза зимата, каза такава ситуация. Христов. Как няма? Цял свят ще има, само България няма да има. Осигурили ефтин газ, няма да има режим на тока. И ефтини дърва, както ги осигури госпожа Нинова. Кубика дърва в провинцията гони 170-80 лева. И то отдавна. Отдавна, ама представете си едно семейство пенсионери или самотен пенсионер, който му трябва 7-8 кубика, ако е на по-височко в планината и до 10 може да стигне, за да изкара зима. Откъде ще вземе тези по-дълга пари? Зима. Сметнете ги, това са 2000 лева с пенсия 300, 400, 500, 600. Значи не излиза сметката. Три пенсии месечни трябва да даде само за отоплението. Ами водата, ами лекарствата. Да вземем младите семейства. Преди 15-20 дни дъщеря ми си купи учебник за 11-ти клас по история и цивилизация. Колко струваш? 39 лева. С тънки корици. Университетските учебници с дебели корици с по 4-500 страници са по 30 лева. Тоест един бизнес се развива на гърба на български ученик и на българското семейство. И нали имаше желание да станат безплатни учебниците? Той от 8 до 12 клас, ама не се получи за другата година, да, било решено. Това беше решение учебна, на коалицията в МОЛА, което до юли тая година трябваше да е изпълнено. И трябва на него да отговорят тия, които бяха в коалицията. Как за другите работи се намериха пари, а за тия намаляващи български ученици, които учат в гимназиите на България и в специализираните техникуми. Аз предвидено било за идната учебна година. Да, тати ще ми купи ковело. Ама друг път. Друг път. Господин Миков, това хартиена коалиция ли, което видяхме края на миналата седмица? Очевидно се търсят някакви опити за постигане на някакви решения, но тези решения, за съжаление, решението и за бюлетините, само да припомня, че БСП тогава съм бил на принципната позиция, че не трябва да се ограничават хората само в електронно да гласуват, че трябва да се запази хартиената бюлетина. Но тогава БСП подкрепи активно, пропагандираше електронното гласуване. Сега им дошъл акъла на другия ден и е възможно да се търсят някакви решения, като смятат, че по този начин кой знае какво ще се случи, ще се получи поток от избиратели, които да гласуват за БСП. Ама няма да се получи. Сметките това ще излязат ли, ето ви казвате не? Мисля, че няма да се отрази. Дали си 25, 26, 27, 28, 29 мандата, няма значение. Ти не си фактор голям в българската политика. Това е ситуацията с БСП. А това ли е била цената на подкрепата? За Вежди Рашидов. Според вас, как ви изглеждаш отстрани? Според много анализатори, може би това да е била договорка. Нямам представа да ви кажа честно, но сега излезе, че това е било цената на пазарлъка. Очевидно, пазарната икономика е навлезла силно в българската политика. Чухме от госпожа Нинова за Кирил Петков. Бил казал, ще подкрепя Вигенин, ще подкрепим, да, продължаваме промяната, да, Вигенин, но вие се откажете от критията. Много амбулантно равнище, което не е свързано с решаването на някакъв проблем на хората. Примерно въвеждането на прогресивно данъчно облагане или въвеждането на двойна тарифа за електроенергията, за водата, за социална защита на определен кръг от хора. За това си струва да правиш политически компромиси.
А ти се пазариш за нещо, че на другите избори ще вземеш един или два мандата повече. Няма никакво значение. Дясното е доминиращо и БСП с такива, изпадайки в такива дребни амбулантни търговийки, пък и ПП-то. Няма да получат повече доверие. Някои анализатори казват ми, те по-скоро са лява партия, отколкото дясна. Сега на вас как ви изглежда отстрани с техните заявки, ако щете дори финансова политика? Те могат да се наречат и утралява. Но те са си обикновен продукт на неолибералния политически пейзаж. И на външен вид, и по съдържание. Ето имаха възможност предишния мандат, 6 месеца, да заложат политически решения, които да кажат да, ние сме лява партия. Вдигането на пенсиите, компенсациите на пенсиите и на доходите, особено когато има инфлация, защото хората си дават сметка, че тези компенсации са само компенсации. Те не могат да достигнат темповете на българската инфлация. Едва ли могат да дефинират една партия като лява. И десните партии навсякъде по света предприемат социални мерки. Особено в ситуацията, в която Особено в такава ситуация. И вече зависи от икономическата сила на държавата, възможностите и да задели средства, доколко са по-щедри или по-икономични тези социални мерки. Така че това българско дефиниране в ляво само според парите от бюджета, които харчиш за социални програми, трудно може да определи една партия като лява. Аз много сериозно съм учуден, че и сериозни уж наблюдатели, освен ако не искат така изкуствено да набутат ПП-то в опразненото ляво пространство, почва да ги дефинират като леви. Това много анализатори на вашето място и затова ви задавам и този въпрос. Ами чух и аз такива и им се чуда на акъла. И ви ГЕРБ постъпват... нарекоха радикална левица дори. ГЕРБ има полза от такъв тип левица. Десницата ще векува, 100 години ще изкара, когато левицата изглежда по този начин в лицето на Продължаваме Господин промяната. Господин Миков, ако си представим, че първи и втория мандат са обречени, въпреки че чухме от Мартин Димитров, може да има изненади с втория мандат. Третия мандат ще отиде ли у БСП този път и коя партия има най-голям шанс? Защото все повече се говори, трябва да отиде у най-малката партия. Всъщност това няма особено значение. На кой ще даде президент в третия мандат? Големият въпрос е какви компромиси ще бъдат направени, за да се сглоби правителство и някакво мнозинство временно. Вторият голям въпрос е, кои са безспорните въпроси? Има един голям въпрос, който днес се премълчава. С изключение на Възраждане няма друга политическа партия в парламента, която да поставя въпроса за военните бюджети. Даже не съм чул за сега и Възраждане да го поставя. Като че ви този въпрос, зададен и в речта на президента за военните бюджети, той се приема като кондиция sine qua non. И от тук насетне възниква въпроса, когато ти гониш 2% за въоръжаване, откъде ще вземеш 0,2, 0,3, мъничко от тук, мъничко от там, от културата ви, от образованието ви. Трябва да се каже на финала. Честно би било да кажеш на гражданите, когато отваряме тези програми, когато отиваме на 2%, когато искаме оръжия да даваме за Украина, ти оръжия са с пари, те не са по любов. Така че откъде идват тези пари? Кой ги плаща? Няма да ги платят десните политици. От кое перо ще отрежа? Аз ще ги платят българските граждани. До нови срещи. Това те първо очакваме да го чуем. Честният подход повелява така да бъде. Ако пак се замазва, ако пак постоянно се провежда някаква пропаганда в стил 50-те години на миналия век, хората все повече няма да имат вяра в демократичните така, процедури и в парламентаризма. Честен подход да видим. И до нови срещи. Михаил Миков пред Тъдения тунер. Сега следват реклами. Ви останете с нас. Страхотно.